И така, какво може да научите от тази книга, написана от него? Тази книга преследва две основни цели. Първо, тя се стреми да направи работата и духовните методи на моят духовен лидер разбираеми за хората, за по-широката аудитория, разбира се. Второто, тя има за цел да помогне на хората да разпознаят основните причини за проблемите в отношенията и да намерят решение в живота им. Много от описаните подходи тук още са малко познати в западният свят. Въпреки това, те предлагат ценна, допълваща перспектива към традиционните форми на терапия. Целта не е да се заменят научните методи, а по-скоро да се разрешат в живота. Комбинацията от духовна мъдрост, културни традиции и холистично мислене може да помогне за получаване на нови перспективи по съществуващите проблеми. Какво може да очаквате в тази книга още? Прозрения за анализ на проблемите в отношенията, както и в този канал. Научете как моят духовен лидер използва астрология, нумерология и ритуали също така за идентифициране на причината за конфликти. Разбиране на невидимите влияния, негативните енергии, като завист, негодуване и духовна манипулация, могат да обтегнат взаимоотношенията. Ще се научите